Преди години едно семейство били на екскурзия в Англия. Посетили Лондон, а там има много антикварни магазини. Англичаните така обичат старини и с удоволствие ги разглеждат и купуват. Влезли в един антикварен магазин за глинени съдове. Те много обичали глинените съдове, разглеждали ги всеки един по-отделно, докато забелязали в дъното на един рафт една прекрасна чайна чаша. И двамата казали на продавачката: колко хубава чаша е тази, бихме искали да я притежаваме. Разбира се, казала продавачката, с най-голямо удоволствие ще ви я продам, защото виждам колко сте заинтересовани. Увила им чашата в хубава хартия и им я подала. Тогава внезапно чашата проговорила с човешки глас. Не знам да ги знаете, но аз не винаги съм била толкова прекрасна чайна чаша. Имаше време, в която бях просто парче обикновена глина. Гранчарят ме взе, почна да ме валя, мачка. Аз му изкрещях: стига, остави ме, неприятно ми е. Но той каза: не още. След това ме сложи на въртящото колело и почна да ме върти. Аз се въртях. Изкрещях му: стига, лошо ми е, свят ми се върти, ще повърна. Но той се усмихна и прошепна: не още. След това почна да ме мачка, да ме сплесква, да ме промушва и накрая ме направи по някаква форма, каквато той искаше. Не се мина време и ме сложи в пещта. А там беше толкова топло. Никога досега не бях усещала такава жега. Почнах да се задушавам. Мислех, че ще умра. Тропах по решетките, блъсках и се молех: пусни ме, моля те, задушавам се. Вижда го как клати отрицателно глава и казва: точно когато си мислех, че няма да издържа повече, вратата се отвори. Той ми извади нежно и ме сложи на рафта да се охлаждам. Беше толкова приятно. Когато изстинах съвсем, той ме взе да ме боядиса и лакира. Но уви, миришеше толкова ужасно. Мислех, че ще се задуша. Помолих го: моля те, спри, ще повърна. Той простена и каза: не още. Тък му беше привършил и ето той ме върна отново в пещта. Но този път беше още по-ужасно и по-топло. Мислех, че ще умра, задушавах се, не можех повече. Молех се, крещях, просех, но уви. Не, още не. Накрая вече мислех, че ще умра. Почти се бях предала. Точно в този момент вратата се отвори. Той ми извади и нежно ме положи на рафта да се охлаждам. Седях и се чудех какво ли ще последва. Беше ме страх. След 1 час той дойде с едно огледало и ми каза: огледай се. Възкликнах: какво е това нещо? Не мога да повярвам. Аз ли съм това? Нима съм толкова прекрасна и красива? Не е възможно това да съм аз. Той се усмихна и с благ глас ми каза: мила моя, зная колко боли, когато те мачкат, месят, блъскат, но ако не бях го сторил с теб, ти щеше да изсъхнеш. Също така зная колко е ужасно да те въртят на колело, по-бързо и по-бързо, да те моделират в някаква странна форма. Но ако не бях те въртял, ти щеше да се разпаднеш. Зная също така какво представлява да те вкарат в нежежената пещ при жестока температура. Но ако не бях те изпекал, ти щеше да се спукаш. Зная какво значи да те намажат с бои с лакове миризливи, отровни. Обаче те дадаха красота, те дадаха цветове в твоя живот. Зная колко по-гореща беше фурната втория път. Но ако не бяхте доизпекал, твоята твърдост нямаше да издържи. И знаеш ли, мила моя, сега си точно такава, каквато исках да бъдеш, каквато си бях наумил още в самото начало. Ти си просто съвършенна. Мили децака, сещате ли се за кой гранчар става дума?
И кой е глинената чаша в неговите ръце? В Библията има няколко стиха, които твърдят следното. Ние, Господи, сме глината, а Ти си нашият гранчар. Когато глината е мека, Господ може да извая от нас прекрасен съд. Чухте през колко трудности минава животът на християнина. Колко изпитания изпраща Бог в нашия живот. Колко мъки и болки. Обаче всичко е назначено с една цел. Да ни доведе до онзи край, който Той си е намислил за нас. Дано Бог да благослови всеки един от нас и ние да бъдем една истинска, мека, податлива глина в Неговите майсторски ръце за прослава на Неговото име. Амин.